Колко пари дадох за биорезонансна диагностика? Преди повече от 3 години отидох на биорезонансна диагностика за първи път. След като без никакъв успех 5 години обикалях кабинети и различни специалисти, бях изкупила всички възможни кремове, емолиенти и кортикостероиди, децата ми все пак не бяха излекувани от тежкия и коварен атопичен дерматит. Нито някой някога ми обясни защо те страдат и никой не може да ми помогне. Отчаяна от това да гледам как децата ми не могат да спят, защото кожите им ги сърбят, зачервени са, сухи са и се лющят. Аз много пъти си бях помисляла, защо аз не бях болна, а децата ми да бъдат напълно здрави. Бях убеждавана, че с това състояние се свиква и трябва да адаптирам навиците си и да заживея с дерматита за цял живот. Аз обаче никога не повярвах в това. Помолих се за знак от съдбата, защото мислех, че съм опитала вече абсолютно всичко и бях изчерпана, тъжна и безкрайно изтощена. Ето тогава животът ме срещна с биорезонанс. Знаете ли колко пари и време ми отне този преглед? Ще ви кажа. 1 час. И сумата, която ежемесечно давахме за мазила, които никога не ни помогнаха. В този 1 час, подробно и задълбочено ми беше обяснено какви дефицити и токсини има в организма на децата ни, както и какви алергии и непоносимости имат те. Беше ми обяснено как психоемоционалното ми състояние като тяхна майка повлиява децата и най-вече как да променя начина си на живот и мислене, така че с малки крачки да стигна до голямата промяна. И знаете ли, след като стриктно спазвах всяка една препоръка, която моя биорезонансен терапевт ми даде, голямата промяна дойде само след 1 месец. Децата бяха напълно здрави, с мекички и гладки кожи. Освен сумата за анализа, дадохме още много малко пари за няколко добавки и стотинки за няколко билки. И освен това, аз научих толкова ценни неща за здравословния начин на живот и намерих мотивацията за промяна и в себе си. А това колко струва според вас? Може ли изобщо да се измери в пари? Завинаги ще бъда благодарна за срещата си с биорезонанса. И ако някой се опита да ви убеди, че времето и парите дадени за биорезонансна диагностика са напразни, то спомнете си за моята история. Вярвам, че много хора ще ме разберат и подкрепят със сърцата си.